Добре дошли в пространство за чудеса. Тук всяко дихание е молитва, всяка дума – път към вътрешната светлина. Днес те каня да се потопиш в една от най-свещените мантри – Гаятри мантра. Древен химн към Слънцето, към източника на живот, към Божественото съзнание в нас. Тази мантра не само озарява ума ни, но и ни свързва с по-високо ниво на осъзнаване и яснота и вдъхновение. Тя е като лъч светлина, който разпръсква сенките на страха, съмненията и забравата. Повтаряй я с отворено сърце и я остави да проникне в най-дълбоките нива на съществото ти. Всяко повторение е стъпка към твоята вътрешна светлина. Всяко дихание е благословие. Тази древна молитва почита три свята – физическия, умствения и духовния. Тя моли Божествената светлина да просветли нашето разбиране, да ни води по пътя на истината, мъдростта и състраданието. Гаятри е шепотът на Вселената към твоята душа. Ти си светлина, ти си сила, ти си безкрайност. Отдай се на тази вибрация, позволи на звука да излекува ума ти, да отвори сърцето ти, да пробуди спящата в теб божествена природа. В тази тишина няма страх, няма съмнение. Има само мир, любов и истинско знание. Намери спокойствие, върни се в тишината, там, където светлината никога не угасва. Ако усетиш силата на тази мантра, сподели я. Нека светлината се предава от сърце на сърце. Благодаря ти, че си тук. Благодаря ти, че творим чудеса заедно.